Добро утро! Откриваме с Фери и с Емко тая година сезона есенния, лятно-есенния на Дунава. Днес сме се подготвили да ловим червоноперки на река, бабушки по-точно, и дребни косачета и скимърчета. Затова по-финна храна, макар че сме на Дунава, но съм решил да бъда с хибрида. Два хибрида и новата добавка за морнажи. Въпреки че няма морнажи, тази добавка работи на всякакъв вид речна риба, тъй като съдържа в себе си ръкообразни. Така че следващото е за да намесваме без нищо. И много важно. Деца речки. Суиткорн. Това е. Храната е увлажнена. Остана сладката царевица. Правиме почти на пюре. На 2 кила ще започна с една кутия и след това ще добавя и другата по време на риболова. Ето. И това нещо още 2-3 пъти. Сладката царевица действа, тя има много захар в нея и действа като прилепител за реката, и така че реално ще ни подобри лепкавостта на храната, за да можем да стигнем дълбочината, която е нужна. И реално стават като съвсем малко по-едри парчета. Храната ни е готова за риболов. Май ми кълве. Трябва да засичам.